Привет от мен! В този видеоматериал ще покажа как бихме могли да качим нашето видео в YouTube, да му зададем съответните привилегии, след което да го споделим, да го качим в нашия уебсайт. С целта отиваме в youtube.com, влизаме в профила си там, кликваме върху бутона качваме, качване, след което избираме нашия файл, който желаем да качим. В случая той се съхранява на работния плод. Изчакваме файла да се качи, т.е. видео файла да се качи в веб платформата YouTube. От тук му задаваме някакво име. Например, името на това видео е Joomla. Добавяне на видео в модул. И в статия. Тук в дясно можем да изберем дали клипът да бъде обществено достъпен, т.е. всички да могат да го виждат, дали да бъде скрит. С други думи, само хората, които имат линка до него, да могат да го отварят, да го намират, или да бъде частен, което означава, че само хората с специален достъп ще могат да достъпват това видео, или да бъде насрочен. Това пък позволява на авторите на видеята да настроят след колко време видеото да бъде достъпно до една от тези първи три потребителски групи. Тук под заглавието на видеото е негово описание, което бихме могли да въведем. Тук бихме могли да поставим разнообразни преводи на нашето видео, например на английски език, китайски, френски, маймунски, суахили и така нататък. Тук в тази опция можем да настроим дали да се показват реклами върху самото клипче. В разширените настройки можем да изберем дали да се пускат коментарите към клипчето, по какъв начин да се управляват тези коментари, каква да бъде категорията на видеото, какъв да бъде лицензът и правата на това видео и така нататък. Също така дата на записа, опция за пускане на 3D на видеото и така нататък. След като всичко е готово, след като сме избрали нашите настройки, кликваме върху бутона публикуване, след което YouTube ни изпраща, ни предоставя по-скоро URL адрес, на който ще бъде налично това видео. Отваряйки го, кликвайки върху бутона за споделяне, кликвайки върху вграждане, копирайки си този код, ние можем да вмъкнем видеото в нашата Joomla инсталация. Аз ще го вмъкна във вече готова статия, в която и без това има друго видео. Като тук ще напиша второ видео в статията. Отивам на Tools, Source Code, добавям видеото след последния параграф, кликвам върху OK бутона, видеото вече е налично, кликвам върху Save and Close, запис и затваряне. Връщам се отново на уебсайта и когато кликна върху този елемент, тук ще ми се заредят и двете видеа. Първото, което беше в статията, и второто, което току-що качих. Първото видео работи изрядно. Второто видео в момента все още не се пуска, защото YouTube му го обработва и след около една минута видеото ще бъде готово. Това беше моя материал за качване на клипчета в YouTube. Очаквам в следващите да обсъдим и разни други интересни неща, свързани с видеята. Чао, чао!